Подаръкът ти скъп не бе ми нужен, други радости имам, то непотребен е сега. Предметът чупи се, бива изгубен, реша ли мога лесно да го заменя. Приятелството то не се продава, не можеш и със злато да го купиш. И тъжно е когато приятел нямаш, да няма с кой две думи да завържеш. И ако някой ден се срещнем пак случайно, ще знаеш, не със злато те обичах. Човек до човек се мери само с това, което пази, не с вещите, които има. От скъпи дрехи нямах.